21. Нагледвачът. Имаше мъж на крук или в пресечката до хотела. Носеше бял хартиен костюм с качулка, противогаз и две правоъгълни табла. По тях се въртяха съобщения на японски, докато той се движеше, опитвайки да запази равновесие. Поток от пешеходци минаваше около него. Какво е това? Попита Лани и посочи мъжа с крокилите. Секта, отвърна Арли Маккрей. Нова мисъл. Казват, че ще дойде краят на света, когато общата маса на цялата човешка нервна тъкан на планетата достигне определена стойност. Дълго многоцифрено число вървеше надолу върху таблото. Това ли е? Не, това е последното им изчисление на приблизителната обща маса в момента. Тя се бе върнала до стаята си, за да вземе черното пълто, с което сега бе облечена, оставяйки Лани да се премени с чисти чорапи, бельо и сине риза. Не носеше вратовръзка и затова бе закопчал ризата до яката и бе облякал отново якето си. Чудеше се дали всички, които работеха за Лорес, бяха отседнали в същия хотел. Лани видя очите на мъжа през прозрачния му визьор, когато го подминаха. Поглед, излъчващ мрачно спокойствие. Крокилите бяха от онези, които използват работниците, окачващи тавани, шарнирна сплав, увита в стомана. Какво трябва да се случи, когато се натрупа достатъчно нервна тъкан? Нов ред на съществуване. Не говорят за това. Рес очевидно се бе заинтересувал от тях. Опита се да си уреди среща с основоположника. И? Отказа му. Заяви, че Рес живее чрез манипулацията на човешка нервна тъкан и че това го прави недосегаем. Рес беше недоволен. Според Блекуел не. Блекуел каза, че изглежда това го е поразвеселило. Той не е весел обикновено. Лани отстъпи в страни, за да избегне колоездач, движещ се в обратната посока. Да кажем, че нещата, които тревожат Рес, не тревожат повечето хора. Лани забеляза тъмнозелен буз да си проправя път по край тях. Беше с огледални стъкла, а неоновите му номера имаха рамки от анимирани тръбички с малки Вегас лампички. Мисля, че ни следят, каза той. По-добре да е така. Исках от онези с странните хромирани решетчици, които ги правят да изглеждат сребърни, но трябваше да се задоволя с обикновени табели за номерата. Отива там, където отиваш и ти. А да паркираш някъде тук, вероятно е по-голямо предизвикателство, отколкото онова, което се очаква да направиш тази вечер. Така, тук долу. Стръмно тясно стълбище, оградено с обезпокоителна розова мозайка от лъскави колелца в формата на сливици. Лани се поколеба, после видя надпис, чието букви бяха направени от стотици мънички правоъгълничета в пастелни цветове, Люшико звезда. Слизайки надолу, той изгуби буса от поглед. Звезда от Фехре. Лъцхицле, шикозното. Бел. Прев. Барна тема дъвки, помисли си той, започвам да свиквам с това. Но все още избягваше да докосва стената от дъвкани дъвки, докато следваше Арли надолу. Влязоха в пространство с рънливи розово-сиви стени, но тези олицетворяваха не дъвкания продукт, целите покрити с него, окичени с архаични надписи от родната му страна. Щампована стомана. Старо брамчен картон, умело осветен. Картини на дъвки. Базука Джо в центъра, образ, непознат на Лани, но със сигурност имащ своето място тук. Често ли идваш в тоя бар? Попита Лани, докато сядаха на столове с издути облегалки, в определено зловещ розов цвят на дъвка. Барът беше покрит с хиляди правоъгълни опаковки от дъвки. Да, отвърна тя, но най-вече защото не е популярно. А е за непушачи, което го прави един вид по-специално. Какво е Блек-Блек? Попита Лани, разглеждайки поставен в рамка плакат, изобразяващ стилизиран автомобил от 1940-те, профучаващ през лек намек за градски улици. Освен Блек-Блек имаше и надписи от типа на Art Deco Япония. Дъвка. Все още можеш да си купиш такава, отвърна тя. Всички шофьори на такси я дъвчат. Съдържа много кофеин. Дъвката. Тук продават стимулиращи напитки, пълни с течен никотин. Предпочитам бира. След като сервитьорката, облечена в тесни сребристи шорти и хващащо окото розово горнище от ангора, взе поръчката им, Арли отвори чантичката си и извади някакъв бележник. Това са линейни изображения на някои от структурите, в които влезе по-рано днес. Тя подаде бележника на Лани. Форматът им е Real 37.2.
Лани разгледа серия от образи, абстрактни геометрични фигури, подредени в изчезваща линейна перспектива. Не знам как да ги разчитам, каза той. Тя си наля саке. Наистина ли си обучен от Дат Америка? Обучен съм от тайфа французи, които обичаха да играят тенис. Realtree е на Дат Америка. Най-добрият софтуер за квантитативен анализ, с който разполагат. Тя затвори бележника и го прибра обратно в чантичката. Лани сипа бирата в чаша. Чувала ли си някога за нещо, наречено Tidal? Tidal? Акроним? Може би. Не, тя вдигна китайската чаша и духна, като дете, което си изстудява чая. Беше друг продукт на Дат Америка, или поне началото на такъв. Не мисля, че стигна до пазара. Но там се научих да откривам нодалните точки. Добре, каза тя. Какво са нодалните точки? Лани погледна към мехурчетата на повърхността на бирата си. Той като да виждаш неща в облаците, отвърна Лани. Само дето нещата, които виждаш, са наистина там. Тя остави сакето си. Ямазаки ме увери, че не си луд. Това не е лудост. Това е нещо, свързано с начина, по който обработвам широко спектърната входна информация на ниско ниво. Свързано е с разпознаването на модели. И през ключалката те наеха заради това. Наеха ме, когато им показах, че върши работа. Но не мога да го направя с типа данни, които ми показахте днес. Защо не? Лани вдигна бирата си. Защото е все едно да седнеш на чашка с някоя банка. Тя не е личност. Не пие. Няма място, където да седне, той отпи. Рес не генерира модели, които мога да разчета, защото прави всичко от разстояние. Той като да разглеждаш годишен доклад за личните навици на шефа на борда на директорите. Няма да го има там. Отвън изглежда точно като той Realtree. Ако вляза в определена зона, не добивам никаква представа как данните се отнасят към останалото, разбираш ли? Трябва да показва връзка. Той потрепваше с пръсти върху покритието от опаковки. Някъде в Ирландия. Къща за гости с изглед към плажа. Няма никой там. Записи за това как е била оборудвана, неща за банята, паста за зъби, пяна за бръснене. Била съм там, каза тя. Това е в имение, което той купи от по-възрастен музикант, ирландец. Красиво е. Като в Италия. Мислиш ли, че ще заведе тази Идоро там, когато се оженят? Никой няма представа за какво говори той, когато казва, че иска да се ожени за нея. После апартамент в Стокхолм. Огромен. Громадни пещи във всяка стая, направени от гланцирани керамични тухли. Този не го знам. Той има жилище навсякъде и някои от тях се пазят в тайна. Има друго имение в Южна Франция, къща в Лондон, апартаменти в Нью-Йорк, Париж, Барселона. Правех ревизия в каталунския офис, преподреждах цялата им документация и тази в Испания също, когато тази история за Идоро гръмна. От тогава съм тук. Но го познаваш. Познаваш го отпреди. Той е центърът на света, в който работя, Лани. Този свят си има начини да прави хората непознаваеми. Амило. Спокоен. Много. Лъчезарен. Много. Тя се намръщи на сакето си. Не мисля, че нещо от това би стигнало дуло. Той изглежда приема цялата им кариера като някакво нормално събитие, което няма връзка с нищо останало. Включително това, че неговият партньор е решил да се ожени за софтуерен агент. Ло веднъж ми разказа една история за работа, която е имал. Работел за продавач на супа в Хонг-Конг, фургон на тротуара. Каза, че фургонът работел повече от 50 години и тайната им била в това, че никога не почиствали казана. Всъщност никога не спирали да готвят супата. Продавали все една морска супа в продължение на 50 години, но никога не била същата, защото добавяли пресни продукти всеки ден, зависи какво имало на разположение. Каза, че така усеща кариерата си като музикант и точно това му харесва. Блекуел разправя, че ако Рес приличаше на Ло, той все още щеше да е в затвора. Защо? Блекуел излежаваше 9 годишна присъда в затвор с висока степен на сигурност в Австралия, когато Рес се договори да го пуснат вътре, за да направи концерт. Само Рес. Ло и останалите смятаха, че е твърде опасно. Бяха ги предупредили, че може да стане нещо и да ги вземат за заложници. Охраната на затвора отказа да поеме всякаква отговорност и го поискаха писмено. Рес подписа всичко, което сложиха пред него. Личната му охрана си подаде оставката на място.
Влезе вътре с две китари, безжичен микрофон и най-обикновен усилвател. По време на концерта избухнал бунт. Както се разбра, бил организиран от група италиански затворници от Мелбърн. Петима от тях отвели рез в пералнята на затвора. Избрали я, защото била без прозорци и можела лесно да се защитава. Уведомили рез, че ще го убият, ако не успеят да договорят освобождаването си в замяна на неговото. Обсъждали дали да отрежат поне един от пръстите му, за да покажат, че са сериозни. Или евентуално някоя по-интимна част, макар това да е било просто за да го сплашат. Свършило работа. Тя даде знак на сервитьорката за още саке. Блекуел, очевидно безкрайно ядосен от прекъсването на концерта, на който той адски се забавлявал, се появил в пералнята около 40 минути след като Рез бил взет за заложник. Нито Рез, нито италианците го видели, когато дошъл. А италианците определено не го очаквали, направи пауза. Убил трима от тях с томахавка. Забил острието и в главите им, едно, две, три, просто така, каза Рез. Без много шум. Томахавка. Вид брадвичка с тясно острие и шип от другата страна на острието. Разширява обсега, дава ужасяваща сила и с малко тренировки може да бъде хвърлена с завидна точност. Блекуел се кълне в нея. Другите двама избягали, макар че, както изглежда, загинали в последиците на бунта. Аз лично съм сигурна, че Блекуел или приятелите му са ги убили, защото не беше обвинен в убийството на другите трима. Единственият останал свидетел бил Рез, когато Блекуел ескортирал до барикадите, които охраната е издигнала в двора на затвора. Саке той пристигна. На адвокатите на Рез им трябваха 3 месеца, за да уредят отменяне на присъдата на Блекуел по изключителни причини. От тогава са заедно. За какво е лежал Блекуел? Убийство, отговори тя. Знаеш ли какво е нагледвач? Не. Това е специфично австралийско понятие. Блазни ме мисълта, че подобно нещо може да възникне само в култура, състояща се първоначално само от каторжници, но австралийските ми приятели не са съгласни с това. Нагледвачът е самец, хищник, който ловува други, по-проспериращи престъпници, често много опасни. Пленява ги и ги наглежда, за да ги изнудва. Какво ще рече това? Измъчва ги, докато му кажат къде са парите им. Последните често са доста сериозни гангстери, плащат на хора, които да се грижат за тях именно за да ги предпазят от подобни ситуации. Измъчва ги. Резач на пръсти е сроден термин. Когато му кажат това, от което има нужда, ги убива. И Блекуел се оказа внезапно и безшумно, и просто там, много черен и матов, в огромно джелепско пълто от восъчен памук. Зад него, избелелите американски реклами и сиво-розовото на дъвките. Резбованият му скалп бе скрит под широко пола шапка. Арли, скъпа, не би споменавала нечие име на празно, нали? Но той и се усмихна. Разказвам за предишното ти поприще на господин Лани, Блекуел. Тък му стигнахме до най-интересната част, а ти развали всичко. Няма значение. Вечерята ще е по-рано по молба на негово резерство. Мястото на срещата също е сменено. Надявам се, че нямате нищо против. Къде? Попита Арли, като че ли още не бе готова да тръгне. Западният свят, отвърна Блекуел. И аз с готиките си обувки, каза тя. 22. Гоми бой звезда, звезда от Гоми Яп. Буклук и Боянго. Момче. Бел. Прев. Сега влаковете бяха по-пълни, имаше място само за правостоящи, всички се притискаха един в друг и правилата на зрителния контакт тук бяха някак си различни, но тя не бе сигурна как точно. Чантата й, с сендбендерите вътре, се бе навряла в гърба на Масахико. Той отново гледаше контролното табло. Държеше го високо, така както някой, който пътува дълго до работата си всеки ден, би държал стратегически сгънат вестник. Връщаха се към бащиния ресторант на Мицуко, а какво щеше да последва, тя не знаеше. Направи това, което Хироми не искаше тя да прави. И не се здоби с нищо, освен с смътно неприятната идея, че Рез би могъл да бъде скучен. И докъде стигна? Тя не се поколеба да използва кеш-картата на Келси, за да купи билети за метрото на отиване, а сега и на връщане. Азона каза, че някой я търси. Можеха да я проследят, когато използваше картата. Може би имаше начин да изтегли парите в брой, но се съмняваше. Нищо не се бе случило, както тя си го беше представила от Сиатъл, но не може да се очаква, че човек ще си представи някой като Мери Алис.
или Еди, или дори Хироми. Масахико се мръщеше срещу контролното табло. Чия видя как точките и завъртулките се променят. Нещото, което Мери Алис бе натъпкала в нейната чанта. Точно под ръката й. Трябваше да го остави при Мицуко. Или да го изхвърли, но тогава какво щеше да каже ако Еди и Мери Алис се появяха? Ами ако беше пълно с дрога? В Сингапур за това бесеха, направо на улицата. Баща й не харесваше подобни зрелища и бе казал, че те са една от причините никога да не я покани там. Предаваха го също и по телевизията, така че бе наистина трудно да не го видиш, а той не искаше тя да го вижда. Сега се чудеше, колко далеч от Токио е Сингапур. Искаше и се да отиде там и да си държи очите затворени, докато е в апартамента на баща си и изобщо да не пуска телевизора, просто да е там с него, да усеща аромата на одеколона му и да зарови лице в бодливата му вълнена риза. Само дето в Сингапур не се носеха такива, защото е топло, предположи тя. Във всеки случай, щеше да си държи очите затворени и да го слуша, докато говори за работата си, за арбитражните механизми, сновящи напред-назад през световните пазари като невидими дракони, бързи като светлината, бръснещи отломки, носещи изгода на търговци като баща й. Масахико се обърна, избутвайки без да иска чантата й настрани, когато влакът спря на някаква станция, не тяхната. Жена с жълта пазарска чанта каза нещо на японски. Масахико хвана чия за китката и я издърпа към отворената врата. Това не е нашата спирка. Ела, ела. Излязоха на перона. Тук миришеше различно. На нещо химическо и остро. Стените не бяха толкова чисти. Имаше счупена плочка в керамичния таван. Какво има? Защо слизаме? Издърпа я за дъгъла, образуван от стената и грамаден автомат за дребни стоки. Има някой в ресторанта, чака теб. Той погледна надолу към китката й, сякаш поразен от факта, че я държи, и веднага я пусна. Откъде знаеш? Забраненият град. Разпитвали са през последния един час. Кой? Руснаците. Руснаците. След земетресението тук има много, от комбината. Имат връзки с гуми. Какво е гуми? Мафия, както и казвате вие. Якуза. Баща ми има споразумение с местните гуми. Необходимо е, за да може ресторанта да работи. Представители на гуми са говорили за теб с баща ми. Мафията в квартала ти е руска. Зад главата му, от едната страна на автомата, имаше анимирано лого на нещо, наречено Apple Shires. Не. Ямагучи гуми районе. Баща ми познава тези хора. Те казват на баща ми, че руснаците разпитват за теб, а това не е добре. Те не могат да гарантират обичайната безопасност. На руснаците не може да се вярва. Не познавам никакви руснаци, каза чия. Да вървим. Къде? Той я поведе по претъпкания перон, паважа му бе мокър от стотиците свити чадъри. Сигурно в момента вали, помисли си тя. Насочиха се към един от ескалаторите. Когато в забраненият град разбраха, че адресите ни се следят, моя и този на сестра ми, изпратиха един приятел да прибере компютъра ми. Защо? Защото имам отговорности. Към забраненият град. Разпределям трансфера на данни. Имаш мът на компютъра. Забраненият град не е никъде, каза той, щом стъпиха на ескалатора. Приятелят ми има компютър. И знае нещо за хората, които те чакат. Звезда, звезда, звезда. Масахико каза, че приятелят му се казва Гомибой. Той беше много дребен и носеше широки ватирани камуфлажни панталони, покрити с поне една дузина джобове. Широки 7 см оранжеви дайглот и ранти ги държаха над дрипа в памучен пуловер с навити ръкави. Обувките му бяха розови и изглеждаха като тези, които носят бебетата, но по-големи. Беше се настанил на ъгловата алуминиев стол и бебешките обувки почти не докосваха пода. Косата му изглеждаше така, сякаш бе изваяна с шпатула, лъскави кадрици и кичури, все едно ръката ти би залепнала, ако ги пипнеш. По същия начин бе нарисувана косата на Джей Ди Шепли на онези стенописи на площад Пайниър и чия знаеше от училище, че това има нещо общо с цялата оная работа около Елвис, макар че не можеше да си спомни какво точно. Той говореше нещо с Масахико на японски над тряскащата шумотевица на игрална зала. На чия и се искаше да си сложи преводач, но трябваше да си отвори чантата, да го намери и да пусне сендбендерите. А Гомибой изглежда бе доволен от факта, че тя не може да го разбере. Той пиеше нещо, наречено покарисует от кутийка и пушеше цигара.
чия гледаше как синия дим се наслояваше във въздуха, осветен от игрите. Това причиняваше рак и в Сиатъл биха те арестували, ако го правиш. Цигарата на Гоми Бой изглеждаше фабрично направена, идеален бял цилиндър с кафя в край, който той пъхаше между устните си. Чия бе виждала тук там е такива в стари филми, от онези, които още не бяха минали през дигитална обработка, за да ги изтрият, но единствените други цигари, които тя бе виждала, бяха навитите папироски, продавани по улиците в Сиатъл. Ако искаше, човек можеше да си купи торбичка тютюн и бели хартийки, в които да си ги свива сам. Газарчетата в училище го правеха. Дъждът още валеше. През прозореца на залата тя можеше да види някаква игра от онези машинки с сребърните топчета. Неонът, дъждът и сребърните топчета се движеха едновременно, а тя се чудеше за какво си говорят двете япончета. Гоми Бой бе взел компютъра на Масахико в карирана найлонова торба, изписана в розово с международните символи опасно за живота от двете страни. Бе го оставил на малката масичка, до кутийката Покари Суед. Какво ли беше Покари? Тя си представи дива свиня с четина и извити нагоре бивни, като онези, които бе виждала по канал Природа. Гоми Бой дръпна от цигарата си, карайки другия и край да се разпали. Присви очи от дима, погледна към Масахико и каза нещо. Масахико свира мене. Пред него имаше току-що затоплена в микровълнова печка кутийка еспресо. Чия пиеше кола лайт. В Токио нямаше къде да седнеш, ако не си купиш нещо, и освен това бе по-лесно да си купиш нещо за пиене, отколкото нещо за ядене. А и беше по-евтино. Но тя така или иначе не плати за тези. Плати Гоми Бой, защото Масахико и той не искаха тя да използва кеш-картата на Келси. Гоми Бой пак каза нещо. Той иска да говори с теб, обърна се към нея Масахико. Чия се наведе, разкопча чантата си и извади слушалките. Имаше само две, затова подаде едната на Гоми Бой, сложи си другата и ги включи. Той си сложи слушалката. Аз съм от забраненият град, каза той. Разбираш ли? Мът, нали така? Мултиюзър домейн. Не в смисъла, който ти влагаш, но приблизително. Защо си в Токио? За да събера информация за плана на Рез да се ожени за онази Идоро, Рей той. Гоми Бой кимна. Да си отако бе свързано с това да се грижиш за информацията. Той разбираше какво е да си фен. Имаш ли взимане-даване с комбайна? Чия знаеше, че е казал комбината, а преводачът го е прикрил. Имаше предвид мафиотското правителство в Русия. Не, отвърна Чия. И отиде у Масахико, защото... Мицуко е общественият секретар на Токийския орден на феновете на Лорес, към които се числя аз, но в Сиатълския орден. Колко пъти се логва от ресторанта? Три пъти. Екипът на Силке Мари Колб. Срещата. Зона Руса. Платих за презентационен софтуер, двете с Мицуко имахме среща и се обадих вкъщи. Платила си за софтуер с кеш-картата си. Да, тя погледна от Гоми Бой към Масахико. Между тях и зад тях, дъждът, не спиращата каскада на сребърните топчета зад стъклото от другата страна на улицата и изгърбените играчи там, седящи на несгъваеми столове, борещи се с металното наводнение. Изражението на Масахико не и говореше нищо. Компютърът на Масахико съдържа някои от компонентите на забраненият град, каза Гоми Бой. Бяха взети мерки, за да бъде прибран на сигурно място. Когато се разбра, че се обръща необичайно внимание на адресите на Масахико и сестра му, бях изпратен да взема машината. Ние често разменяме хардуер. Занимавам се с продажба на компоненти втора употреба. Затова ме наричат Гоми Бой. Имам ключове от стаята на Масахико. Баща му знае, че ми е позволено да влизам там. На него не му пука. Отидох и взех компютъра. Наблизо има обществена игрална площадка. Ресторантът се вижда от нея. Видях оукладски бомбардировачи и пресякох улицата, за да говоря с тях. Какво си видял? Скейтъри. Наричат се така на името на калифорнийски футболен отбор. Попитах ги дали е имало някакво необичайно раздвижване. Казаха ми, че са видели много голям автомобил час преди това. Грейслендът. Дайхатсу Грейсленд. Тук има по-малко от тях, отколкото в Америка, струва ми се. Чия кимна. Стомахът ти отново се преобърна. Помисли, че ще повърне. Гоми Бой се наклони настрани с цигарата си, която сега бе по-къса, и смачка запаления и край в малка хромирана купичка, закрепена от едната страна на игралната конзола.
Чия се зачуди какво е всъщност нейното предназначение и защо той направи това, но предположи, че просто е трябвало да я остави някъде, за да не му изгори пръстите. Грейслендът паркирал до ресторанта. Двама мъже излезли от него. Как изглеждали? Представители на гуми. Японци. Да. Влезли в ресторанта. Грейслендът ги изчакал. След 15 минути се върнали, качили се в него и си тръгнали. Появил се бащата на Масахико. Огледал улицата. Извадил телефона от джоба си и говорил с някого. Върнал се обратно в ресторанта. Гомибой погледна към Сака. Не исках да оставам на площадката с компютъра на Масахико. Казах на водача на бомбардировачите, че ще му дам по-хубав телефон по-късно, ако остане там и ми звънне, щом забележи ново раздвижване. Бомбардировачите и без друго нищо не правят, тъй че той се съгласи. Тръгнах си. Обади ми се след 20 минути, за да ми съобщи за сив бус Хонда. Шофьорът е японец, но другите трима са чужденци. Той смята, че са руснаци. Защо? Защото са много едри и са облечени по начин, който той свързва с комбайна. Още са там. Откъде знаеш? Той трябва да се обади, ако си тръгнат. Иска си новия телефон. Може ли да се логна от тук? Трябва веднага да говоря с Ер Магелан и да смени резервацията си. Искам да се прибера вкъщи. И да остави пакета на Мери Алис в кошчето за буклук, което виждаше зад Гомибой. Не трябва да се логваш, каза Масахико, не трябва да използваш кеш-картата. Ако го направиш, ще те намерят. Но какво друго мога да направя? Изхленчи тя, уплашена от това, че собственият ти глас звучеше като чужд. Просто искам да се прибера вкъщи. Дай да видя кеш-картата, каза Гомибой. Тя беше фанорака и заедно с паспорта и билета и за връщане. Извади я и му я подаде. Той отвори един от джобовете на камуфлажните си панталони и извади малко четвъртито устройство, облепено с няколко слоя оръфано сребристо тиксо. Прекара картата през някакъв процеп и се втренчи в дисплея. От нея не може да се прехвърля и не могат да се теглят пари в брой. Освен това лесно се проследява. Приятелката ми е почти сигурна, че те и без друго са открили номера, каза Чия и се сети за зона. Гомибой започна да трака с кеш-картата по ръба на кутийката от Покари Суэт. Има едно място, където можеш да я използваш, без да те проследят, каза той. Трак-трак. Където Масахико ще може да влезе в забраненият град, трак-трак. Откъдето ще можеш да се обадиш вкъщи. Къде е? Любовен хотел, трак. Знаеш ли какво е това? Не, отвърна Чия. Трак. 23. Тук, в западният свят. Когато излязоха от покритото с розова мозайка гърло на Люшико навън в дъжда, Лани видя, че последователят на нова мисъл още стои на поста си върху кокилите. Анимираното му сандвич табло светеше в нощта. Докато Блек Уел държеше вратата на мини-лимузината отворена за Арли, Лани отново погледна потока цифри и се зачуди с колко ли е нараснала общата маса на човешка нервна тъкан по време на престоя им в бара. Лани се качи след нея и пак мерна трите каталунски слънца, смаляващи се по извивката на прасеца й. Блек Уел затръшна задната врата, след което отвори предната, откъм страната, където би трябвало да е шофьорът, и сякаш се изля в колата. Движение, едновременно напомнящо плъзгане на жвачна капка и слягане на тонове бетон. Колата се клатушка и люля, докато амортисьорите й се справят с неговата тежест. Лани видя, как периферията на черната шапка на Блек Уел бе клюмнала ниско назад, но недостатъчно, за да скрие набраздение му от тънки червени белези врат. Съдейки по гърба на шофьора им, вероятно беше същият, който ги бе откарал до Акихабара. Той потегли и се вмъкна в отразение в огледалото трафик. Дъждът валеше из ведро и изкривяваше правилните неонови линии, разпръсквайки тяхната светлина по тротуарите и паважа. Арли Мак Крейси бе сложила парфюм и на Лани му се прииска Блек Уел да не е тук. Да се напът за някъде другаде, не където отиваха сега, а в друг град и повечето от нещата от последните 7 месеца въобще да не са се случвали, или да се бяха случили другояче, може би още от дат Америка и французите. Но колкото повече се задълбочаваше, толкова по-тягостно му ставаше. Не съм сигурна, че мястото ще ти хареса, каза тя. Как така? Не изглеждаш такъв тип. Защо? Може да греша. Много хора го харесват. Предполагам, че ако го приемеш като претенциозна шега. Какво е? Клуб. Ресторант.
обстановка. Ако отидем там без Блекуел, съмнявам се, че ще ни пуснат. Дори няма да признаят, че е там. Лани си спомни за японския ресторант в Брентуд, в който го заведе Кати Торънс. Не просто японски, а японски, притежаван и управляван от японци. Иначе в духа на някоя въображаема източноевропейска страна. Украсен с фолклорно творчество от тази страна и всички, които работеха там, бяха облечени в народни носии от тази страна или по-точно нещо като затворническо облекло в сив металик и големи черни обувки. Всички работещи там мъже бяха с прически тип канат с каливада, а жените бяха с големи двойни плитки, увити като кашкавалени ролета. В предястието на Лани имаше няколко вида дребни наденички, най-малките, които бе виждал, и някакво кисело зеле до тях, което нямаше специфичен вкус, но вероятно това беше идеята. После се върнаха в апартамента и, обзаведен като един вид луксозна версия на клетката в пресключалката. Нещата тогава не се получиха и понякога той се чудеше дали заради това не се бе ядосало още повече, когато той отиде при извън контрол. Лани. Извинявай. Това място харесва на Рес. Минаха край гора от чадъри, чакащи да пресекат кръстовището. Мисля, че просто обича да се отпуска тук, отвърна тя. Звезда. Западният свят заемаше последните два етажа от офис сграда, която не бе останала съвсем непокътната от земетресението. Ямазаки би казал, че тя символизира посттравматична реакция и последващо възстановяване. В дните според някои в часовете веднага след бедствието, в офисите на фирма, занимавала се с търговия на акции от голф-клубове, се появили импровизиран бар и дискотека. Сградата била обявена за несигурна и била запечатана на приземния етаж от авариен екип, но можело да се влезе през мазетата. Всеки, който желаеше да изкачи един от 10-те стълбища от напукан бетон, намираше западният свят за странно нетипичен, но според някой загадъчно съдбоносен отговор на катаклизма, погубил толкова скоро, тогава, 86 000 души от 36-милионното население на региона. Белгийски журналист, опитал се да опише сцената, бе казал, че прилича на кръстоска между постоянно масово бдение, абитуриентска вечер на поне дозина субкултури, неизвестни преди бедствието, черноборсовите кафенета в окупирания Париж и идеята на Гоя за танцова забава, ако се вземе зададено, че Гоя е бил японец и е пушил дълнокачествени метаамфетамини, които наред с безкрайните количества алкохол са били предпочитаната субстанция в първите дни на западният свят. Според белгиеца изглеждало сякаш градът, в своята конвулсия и мъка, спонтанно и по необходимост създал тази скрита джобна вселена за душата, няколкото и здрави прозорци, боядисани с черна каучукова боя за аквариуми. За да няма изглед към разрушения град, когато реконструкциите около него започнали, това място вече било запазена марка в психическата история на Токио, открита тайна, градска легенда. Но сега, обясняваше Арли, докато се изкачваха по първото от 1/10 стълбища, определено бе комерциален обект и повредената сграда дължеше съществуването си на нелицензирания клуб на върха й, който бе единственият й обитател. Ако изобщо продължаваше да е нелицензиран, в което тя се съмняваше. Тук не са много небрежни, каза тя, докато се катереше. Не и към неща като това. Всички знаят, че западният свят е тук. Предполагам, че има тайно споразумение някъде, което им позволява да управляват мястото, все едно че още е нелицензирано. Защото за това хората искат да си дават парите. Кой е собственик на сградата? Попита Лани, гледайки как Блекуел се носи по стълбите пред тях. Шахтата бе осветена с несиметрични намотки от бледи биолуминесцентни кабели. Носи се слух, че е една от двете групировки, които не могат да се разберат коя притежава хотела ни. Мафията. Местният еквивалент, но приблизително еквивалент. Недвижимото имущество тук е било в стил барок преди земетресението. Сега е по-скоро някакъв окултизъм. Докато минаваха край една от светещите намотки, Лани хвърли поглед надолу към стъпалата, в твърдени капки от нещо, което приличаше на зеленикав кехлибар. Има нещо по стъпалата, каза той. Урина, обясни Арли. Урина. Втвърдена, биологически неутрална урина. Лани изкачи мълчаливо следващите няколко стъпала. Бедрата му започваха да усещат болка. Урина? Водопроводът не функционирал след труса, каза тя. Не са могли да използват туалетните. Хората просто започнали да ходят по нужда на стълбите.
Доста противно във всички случаи, макар че някои всъщност си спомнят с носталгия за това. В твърдена. Тук има един продукт, пудра, изглежда като супа за бързо приготвяне. Някакъв ензим. Продават го предимно на майки с малки деца. Детето трябва да се изпишка, не можеш да го заведеш до туалетна на време и то пишка в картонена чаша, празна кутия от сок. Изсипваш вътре съдържанието на удобно пакетче с големината на портмоне и хоп, втвърдява се. Неутрална, без мирис, напълно хигиенична. После я хвърляш на буклука. Минаха край друга светеща намотка и Лани видя миниатюрни сталактити, висящи от ръба на едно стъпало. Използвали са това вещество? Много. Непрекъснато. В крайна сметка се наложило да изрежат част от натрупванията. Още ли? Не, разбира се. Но са запазили пещерата. Още едно стъпало. Още една намотка от призрачна подводна светлина. Какво са направили с вкаменелостите? Попита той. Предпочитам да не научавам. Звезда, звезда, звезда. Задъхан, с болка в глезените, Лани излезе от пещерата. Влязоха в неясно пространство, очертано от синя светлина и позлатени колони. След фреските от химически замразена пикня западният свят разочароваше. Офис блок, от който бяха останали само стените, обзаведен с неподхождащи си кресла и невзрачни барове. Нещо се мържелееше в средата. Той премигна. Танк. Американски, помисли си той, и стар. Как са качили това тук? Обърна се той към Арли, която подаваше пълтото си на някого. И защо подът не е пропаднал? Това е смола, отвърна тя. Мембранна скулптура. Стереолитография. Работа на Отако, донасят ги на части и ги залепват една за друга. Блекуел беше оставил джелепското си пълто, разкривайки нещо като спортно сако, изтъкано от матиран алуминий. Каквато и да беше тази материя, щеше да е достатъчна за ковертюра на двойно легло. Без никакво усилие и със същата решителност той тръгна напред през лабиринта от кресла и ниски масички, а Лани и Арли се точеха след него. Това е танк Шърман, каза Лани, спомнил си си Ди, Ром с историята на военните машини от Гейнсвил. Арли не даде вид, че го е чула. Но тя сигурно и не бе играла с CDROM-TRI. В федералното сиропиталище човек имаше достатъчно време да се запознава с мъртви медийни платформи. Хората на креслата, сега приведени над масите, на които стояха напитките им, не приличаха на никоя друга тълпа, която той бе видял в Токио досега. Тук определено лъхаше на висока класа и продължителният зрителен контакт можеше да е интересен в някои случаи, опасен в други. И едно странно усещане, че събраната в пространството човешка нервна тъкан е натоварена с някои особени отсветители. Иначе тези хора биха били предразположени към определена комбинация от лицева неподвижност и напрегнатост на погледа. Лани, каза Блекуел, постави ръка върху рамото му и го обърна към чифт удължени зелени очи, втренчени в него, това е Рес. Рес, Колин Лани. Той работи с Арли. Добре дошли в западният свят, усмивка, после очите се отместиха от него към Арли. Добър вечер, господице Маккрей. Лани забеляза нещо, което помнеше от срещите си с знаменитости в пресключалката, онова двойно блещукане в съзнанието му между образ и реалност, между медийното лице и лицето пред него. Бе забелязал как това редуване винаги се ускоряваше, докато двете някак си се сливаха и крайното съчетание ставаше неговата нова представа за човека. Някой в пресключалката му беше разказал за клиничен експеримент, според който разпознаването на знаменитостите се извършва от една определена част на мозъка, но той никога не разбра дали това беше га или не. Онези, с които Кати вече се бе заела, бяха дресирани звезди. В сградата, но никога в клетката имаше всякакви записи на аспекти от публичния им живот, а необходимите за това договори вече се приготвяха. Но Рес не беше дресиран и сам по себе си бе доста по-сложна работа, макар че Лани бе запознат само с по-късния етап от кариерата му заради това, че Кати го мразеше толкова много. Рес сега бе прегърнал Арли с едната си ръка, жестикулираше с другата към сумръка зад танка Шърман и говореше нещо, което Лани не можеше да чуе. Добър вечер, господин Лани. Беше Ямазаки, в зелено карирано спортно яке, което стоеше странно на тесните му рамене. Той примигна бързо. Ямазаки. Запознахте се с Рес, а? Добре, много добре. Масата е приготвена за вечеря.
Той пъхна два пръста в широката закопчена яка на ефтината си бяла риза и я издърпа, все едно го стягаше. Разбирам, че първоначалните опити да се идентифицират нодални точки са били неуспешни. Той преглътна. Не мога да извлека лични данни от нещо структурирано като корпоративна информация. Той просто не е там. Резвървеше по посока на каквото и да бе онова зад танка. Елате, каза Ямазаки и после прошепна. Невероятно. Тя е тук. Ще вечеря с Рез. Рей той. Идоро. 24. Хотел Ди. Беше в тясно такси с Масахико и Гомибой. Масахико отпред, където би трябвало да е шофьорското място, а те с Гомибой отзад. Той имаше толкова много джобове по камуфлажните си панталони, с толкова много неща в тях, че му беше трудно да се настани удобно. Чия никога не се бе возила в толкова тясна кола, още по-малко пък такси. Шофьорът имаше бели памучни ръкавици и шапка, като онези, които носеха шофьорите на таксита в филмите от 1940-те. Имаше малки бели покривки от колосани бели дантели, закрепени за облегалките за ръцете с специални скоби. Тя реши, че таксито е толкова малко, защото Гомибой щеше да плаща, а той даде да се разбере, че няма много пари в брой. Бяха излезли от дъжда и се бяха качили на някаква откачена, впечатляваща, но старомодна на вид магистрала на няколко нива, чието стоманен скелет бе тук-там дообработен с бандажи от кевлар. Профучаваха край средните етажи на високите сгради, вероятно още в Шинджуку, защото и се стори, че зърна през една пролука онази сграда за тенекиени играчки, но доста отдалечи от друг ъгъл. Движеха се толкова бързо, че тя не бе сигурна дали го е видяла, зад един обикновен прозорец имаше гол мъж с кръстосани крака върху офис бюро, с максимално отворена уста, сякаш крещеше безмълвно. После през пелената от дъжд тя започна да вижда други сгради, които бяха осветени прекалено силно дори за местните стандарти, като атракциите на окръг Нисан в телевизионната реклама, отделни елементи от увеселителни паркове, стърчащи от пластове по-безлични сгради без надписи и светлини. Всяка блестяща сграда със своя извисяващ се надпис, Хотел Крал Мидас с мигащите му корона и скиптър, Freedom Show Urban със синьо-зелени планини от двете страни на водопад от златна светлина. Вихрена редица от поне още 6 сгради, после Гомибой каза нещо на японски. Лъскавата черна козирка на шофьора се наклони в отговор. Завиха по изходна рампа, забавяйки ход. От завоя на рампата излязоха в скучния, грозен блясък на солници, валеше, нямаше кръстовища, нито коли докъдето стигаше погледът. Бледа, мокра, неподържана трева растеше по повърхността на къс стръмен склон. Нямаше никакви сгради. Спокойно можеха да са по крайнините на Сиатъл, по крайнините на каквото и да е. Носталгията я накара да въздъхне. Гомибой я стрелна с поглед. Беше заед с изравянето на нещо от друг от джобовете си, този очевидно вътре в панталоните му. От някъде изпод чатала си, той измъкна пачка хартиени пари с големината на портфейл, стегнати с широк черен ластик. В преминаващата светлина на друга улична лампа, чия видя как той свали ластика и развива три банкноти. Бяха по-големи от американските и на една от тях тя различи добре познатото и лого на компания, чието име и бе отдавна известно. Той пъхна трите банкноти в ръкава на пуловера си и се приготви да върне останалите на мястото им, каквото и да бе то. Скоро ще сме там, каза той, изтегляйки ръката си и стягайки тирантите си. Скоро ще сме къде? Завиха надясно и спряха, навсякъде около тях имаше странен приказен пламък, падащ с дъжда върху изцапан с масло бетон, сръчно маркиран с две големи стрелки, една до друга, сочещи в противоположни посоки. Тази в тяхната посока сочеше към безлична бяла бетонна стена. Десетина сантиметрови ленти от лъскава пластмаса висяха от горния и ръб до цимента долу и скриваха това, което бе отзад, напомняйки на чия за гирляндите на училищните танци. Гомибой даде на шофьора трите банкноти. Изчака търпеливо за рестото. Краката й се бяха схванали и тя посегна към дръжката на вратата, но Масахико бързо я спря. Шофьорът трябва да отвори, каза той. Ако я отвориш, механизма се чупи, много е скъп. Шофьорът подаде рестото на Гомибой. Чия помисли, че ще му остави бакшиш, но той не го направи. Таксиджията се пресегна надолу и направи нещо извън полезрението й, което накара вратата до нея да се отвори.
Тя изскочи навън в дъжда, издърпа чантата след себе си и погледна нагоре към източника на белия блясък, сграда в формата на сватбена торта, върху която с бели неонови букви, оградени с светли мигащи лампички, бе изписано хотел Ди. Масахико вече бе до нея и я поведе към розовите ленти. Тя чу как таксито потегля. Ела. Каза Гоми Бой и се провря през мокрите ленти. Влязоха в почти празен паркинг, на който имаше две малки коли, една сива и една тъмнозелена. Номерата им бяха скрити зад правоъгълници от гладка черна пластмаса. Стъклена врата се плъзна в страни, когато Гоми Бой се приближи. Безплътен глас съобщи нещо на японски. Гоми Бой отговори. Дай му картата си, каза Масахико. Чия я извади и я подаде на Гоми Бой, който изглежда задаваше серия от въпроси на гласа. Чия се огледа. Бледо-синьо, розово, светло-сиво. Много малко пространство, което създаваше впечатление за фоайе на хотел, но без да предлага място за сядане, фотографии се въртяха по видеостени, изображения на странно изглеждащи стаи. Гласът отговаряше на въпросите на Гоми Бой. Той пита за стая с оптимална мрежова връзка, тихо обясни Масахико. Гоми Бой и гласът явно се споразумяха. Момчето протегна картата на чия над нещо, приличащо на малък розов фонтан. Гласът му благодари. През тесен отвор в розовата купа се плъзна ключ. Гоми Бой го взе и го връчи на Масахико. След това върна картата на чия, даде карираната торба на Масахико, обърна се и излезе. Стъклената врата се отвори със съскане. Няма ли да дойде с нас? Позволено е само по двама души в стая. Той има друга работа. Ела. Масахико посочи към асансьор, който се отвори, когато стигнаха до него. Какъв хотел каза, че е този? Чия се качи в асансьора. Той влезе след нея и вратата се затвори. Масахико прочисти гърлото си и отвърна. Любовен хотел. Какво е това? Потеглиха нагоре. Уединени стаи. За секс. Плаща се на час. О! Възкликна чия, сякаш това обясняваше всичко. Асансьорът спря и вратата се отвори. Той излезе и тя го последва по тесен коридор, осветен с светещи ивици на височината на глезена. Масахико спря пред една врата и пъхна ключа, който им бяха дали. Лампите вътре светнаха, когато той отвори вратата. Би ли си досега в някой от тези? Попита тя и усети как се изчервява. Не искаше да прозвучи така. Не, отговори той. Затвори вратата зад нея и провери ключалките. После натисна два бутона. Но хората, които идват тук, понякога искат да се логнат. Тук се поддържа репостинг линия, която е много трудна за проследяване. Също и телефонна, много добре защитена. Чия гледаше кръглото розово легло. Очевидно бе тапицирано с онова, от което правеха плюшените играчки. Мокетът бе махнат и бял като сняг, комбинация, която и напомни загадна на вид сладка закуска на име Ринг-динг. Настилката издаваше скърцащ звук. Тя се обърна и видя, че Масахико маха нейлоновите си шушони. Той свали черните си обувки, пръстът му се подаваше от един от тънките му сиви чорапи и мушна краката си в бели хартиени сандали. Чия погледна надолу към своите мокри обувки върху белия килим и реши, че е по-добре и тя да направи същото. Защо това място изглежда така? Попита тя и коленичи да си развърже обувките. Масахико свира мене. Чия отбеляза, че компилираният международен символ опасно за живота на карираната торба без почти същия цвят като губера на леглото. Съзирайки през отворена врата онова, което очевидно беше банята, тя взе чантата си, влезе вътре и затвори вратата след себе си. Стените бяха облепени с нещо черно и лъскаво, а подът бе покрит шахматно с черни и бели плочки. Сложното, реагиращо на звук, осветление се включи и я обгърна птиче чурликане. Банята бе голяма почти колкото спалнята, звана като миниатюрен басейн и нещо, което тя постепенно определи като туалетна. Спомняйки си за онази в офиса на Еди, тя остави долу чантата си и се приближи много предпазливо. Беше черна, хромирана и имаше облегалки за ръцете и гърба като фризьорски стол. Имаше въртящ се дисплей на малък екран до нея с английски фрагменти, вмъкнати в японския. Чия гледаше, докато А удоволствие и Б супер удоволствие се превъртяха. Каза тя. След като разучи седалката и злокобното гърне, тя свали панталоните си, разположи се стратегически над туалетната, приклекна внимателно и се изпишка, без да сяда. Ще накара някой друг да пусне водата на тази, реши тя, докато си миеше ръцете на мивката, но после чу водата да шурти сама.
До мивката имаше розова торбичка от гланцирана хартия с надпис «Туалетната чантичка на нещастния тинейджер», отпечатан с извити букви. Беше запечатена с сребърна залепваща се панделка. Тя я махна и погледна вътре. Имаше един куп дребна ефтина козметика и поне дозина различни модели презервативи, всичко пакетирано така, че малко или много приличаше на бонбони. Отляво на огледалото над мивката имаше лъскаво черно шкафче, единственото нещо в стаята, което изглеждаше японско в стария смисъл на думата. Тя го отвори. Отвътре светна лампа и разкри три стъклени рафтчета с наредени върху тях свити синтетични модели на мъжки членове, с различна големина и излети в странни цветове. Други предмети, които тя не можава въобще да разпознае, оребрени топчета, нещо, приличащо на бебешки биберон, миниатюрни вътрешни гуми с дълги еластични мустаци. Посредата на всичко това стоеше малка чернокоса кукла в красиво кимоно от полирана хартия и златист плат. Но когато се опита да я вдигне, перуката и кимоното се смъкнаха в едно, разкривайки друга свита репродукция, но с тънко изрисувани очи и купидонова стрела целувка. Когато се опита да сложи обратно кимоното и перуката, те паднаха и разбутаха всичко на рафта и тя затвори шкафчето. После отново си изми ръцете. В ринг-динг стаята Масахико свързваше компютъра си с черна конзола върху рафта, трупан с играчки за забавление. Чия сложи чантата си на леглото. Нещо звънна тихичко два пъти и после повърхността на леглото започна да се криви, бавни осмотични вълни се концентрираха върху чантата, която взе да се издига и слиза. Уф, каза тя и издърпа чантата от леглото, което отново иззвъня и започна да уляга. Масахико хвърли бърз поглед към нея и се върна към работата си с апаратурата на рафта. Чия откри, че стаята има прозорец, но той беше скрит зад някакъв мек параван. Тя изпробва скобите, които го държаха, докато намери онази, която й позволи да плъзне паравана по скритите в страни релси. Прозорецът гледаше навън към ограден с вериги паркинг до ниска бежова сграда, покрита с гофрирана пластмаса. Там бяха паркирани три камиона, първите не нови и не много чисти превозни средства, които тя виждаше в Япония. Измокрена сива котка се показа изпод един от камионите и скочи в сянката под друг. Още валеше. Добре, чуда, казва Масахико, очевидно доволен. Отиваме в забранения град. 25. Идоро. Какво искате да кажете с това, че е тук? Лани попита Ямазаки, докато заобикаляха задницата на танка Шерман. Буци изсъхнала глина бяха залепнали по сегментите на масивните му стоманени вериги. Господин Ковайама е тук, прошепна Ямазаки. Той я представлява. Лани видя няколко души, вече настанили се на ниска маса. Двама мъже. Жена. Жената трябваше да е Рей Той. Ако въобще си я бе представил, то бе като някакъв синтез с промишлената сила на първите три дозини женски медийни лица на Япония. Това обикновено бе принципът в Холивуд, а формулата бе дори още по-устойчива в случаите с софтуерни агенти, Айген Хедс звезда, чертите им бяха алгоритмично извлечени от някаква средна човешка стойност на доказана популярност. Звезда от Айген Нем. Очи и Хедсанго. Глави. Бел. Прев. Тя не бе нищо такова. Косата й, черна, неравно подстригана и лъскава, докосваше бледите и разголени рамене, когато въртеше главата си. Нямаше вежди, а клепките и миглите й, изглежда, бяха напудрени с нещо бяло, в силен контраст с нейните тъмни зеници. Сега очите й срещнаха неговите. Той явно пресече линия. В самата структура на лицето й, в геометрията на скелета отдолу, бе закодирана история на наследственост, лишения, ужасяващи миграции. Той видя каменни гробници в стръмни високопланински ливади, трегерите им покрити с сняг. Редица от рунтави товарни понита, дъхът им се виждаше в студа, вървяха по пътека на каньон. Завоите на реката долу бяха като штрихи от студено сребро. Железните звънци на хамутите им дрънчаха в синия здрач. Лани потръпна. Усети вкус на ръждясал метал в устата си. Очите на Идоро, пратеници от някоя въображаема страна, срещнаха неговите. Ние сме тук, Арли застана до него с ръка на лакътя му. Сочеше към две места на масата. Добре ли си? Попита тя шепнешком. Свали си обувките. Лани погледна Блекуел, който се бе втренчил в Идоро, видя нещо като болка в лицето му, но изражението изчезна, изсмукано зад маската от белези. Лани направи, както му казаха, клекна и свали обувките си, движейки се все едно и пиян или сънува, макар да знаеше,
че не е нито едно от двете, а Идоро се усмихна, осветена отвътре. Лани. Масата бе разположена над вглъбнатина в пода. Лани се настани, разположи краката си под масата и се вкопчи в креслото си с две ръце. Какво? Добре ли си? Добре. Изглеждаш като ослепял. Рез вече заемаше мястото си на върха на масата, и доробе от дясната му страна, някой друг, Лани забеляза, че това е Ло, китаристът, от лявата. До Идоро седеше важен по-възрастен мъж с очила без рамки и сива коса, сресана назад от гладкото му чело. Той бе облечен в много семпъл, скъп на вид костюм от някакъв матов черен материал и сложно закопчана бяла риза с висока яка. Когато мъжът се обърна към Рей той, Лани много ясно видя как светлината на лицето и за миг се отразява в почти кръглите лещи. Арли пое дълбоко дъх. И тя го бе видяла. Холограма. Нещо генерирано, анимирано, прожектирано. Той усети как захватът му се отпуска леко на краищата на креслото. Но после си спомни каменните гробници, реката, понитата с техните железни звънци. Нодална точка. Звезда, звезда, звезда. Лани веднъж бе попитал Жерар де Луврие, най-търпеливия от френските тенисисти в Тайдъл, защо той, Лани, бе избран за първия и както щеше да се окаже, единственият получател на странното умение, което те решиха да му предадат. Не беше кандидатствал за тази работа, каза той, а и нямаше основание да смята, че мястото е било обявявано. Той беше кандидатствал, както каза на де Луврие, за представител на отдела за обучаване на нови кадри. Де Луврие, с къса, преждевременно посивяла коса и изкуствен тен, се облегна назад в съчленения си работен стол и изпъна краката си. Като че искаше да изследва велурените си обувки с подметки от креп. После погледна през прозореца към четвъртитите бежови сгради, безименния пейзаж и февруарския сняг. Не виждаш ли? Как ние не те учим? Ние наблюдаваме. Искаме да се научим от теб. Бяха в научен резерват на Дата Америка в Айова. За де Луврие и неговите колеги имаше закрит корт, но те непрекъснато се оплакваха от настилката му. Но защо аз? Очите на де Луврие изглеждаха изтощени. Искаме да бъдем мили с сираците. Или сме неочаквана топлина в сърцето на Дата Америка? Той разтърка очите си. Не. Нещо ти е било причинено, Лани. По свой начин вероятно ние търсим как да го облегчим. Има ли такава дума облегчим? Да, отвърна Лани. Не поставяй под съмнение щастливата случайност. Ти си тук с нас, вършиш важна работа. Вярно, в Айова е зима, но работата продължава. Сега гледаше към Лани. Ти си единственото ни доказателство, каза той. За какво? Де Луврие затвори очи. Имаше един мъж, сляп, който усвои ехолокацията. Цъкайки с език, разбираш ли? С затворени очи той демонстрира. Като прилеп, фантастично, отвори очите си. Можеше да усети близката до него обстановка до най-дребния детайл. Караше колело в най-големия трафик. Винаги правеше това цък-цък. Способността си беше негова, съвсем истинска. И той не можеше да я обясни, нито да я предаде на някой друг. Преплете пръсти и припука ставите си. Да се надяваме, че случаят с теб не е такъв. Звезда, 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 не си мисли за лилава крава. Или беше за кафява? Лани не можеше да си спомни. Не гледай лицето на Идоро. Тя не е от плът, тя е информация. Тя е върхът на айсберг, не, Антарктика от информация. Ако гледаш в лицето й, онова отново ще се задейства. Тя беше необятна маса от информация. Тя представяше нодалното видение по някакъв безпрецедентен начин. Тя го представяше като разказ. Той можеше да гледа ръцете й. Да гледа как яде. Вечерята беше богата, много малки блюда, сервирани в отделни четвъртити чинии. Всеки път, когато пред Рей той и бе слагана чиния, винаги в полето на това, което я прожектираше, тя моментално бе обвивана от безупречно копие, холохрана в холочиния. Дори движението на пръчиците и заядене предизвикваше периферни примигвания на нодално видение. Защото и пръчиците също бяха информация, макар и не толкова наситена като чертите и погледай. Щом празната чиния бе отмествана, недокоснатото блюдо се появяваше отново. Но когато примигването започваше, Лани се концентрираше върху собственото си ястие, своята непохватност с пръчиците, разговорът около масата. Коваяма, мъжът с очила без рамки, отговаряше на някакъв въпрос на рез, макар че Лани не успя да долови самия въпрос.
Резултатът от значителен брой сложни конструкции, които наричаме желаещи машини. Зелените очи на Рес, сияещи и внимателни. Не в буквалния смисъл, продължи Кувайама. Моля, разбирайте сбор от субективни желания. Бе очевидно, че променливата подредба би създала идеална структура от свързани купнения. Гласът на мъжа бе прекрасно модулиран, английският му беше с акцент, който Лани не успя да определи като познат. После Рес се усмихна и очите му се отместиха към лицето на Идоро. Както и тези на Лани, автоматично. Той пропадна в очите й. Взираше се в издигащо се лице скала, което явно се състоеше изцяло от малки правоъгълни балкони, разположени на различни нива и дълбочина. Оранжев залез зад наклонен прозорец с стоманена рамка. Мазни, лъскави цветове плуваха в небето. Затвори очите си, погледна надолу, отвори ги. Нова чиния, още храна. Ти наистина си се отдал на храната си, каза Арли. Съсредоточено усилие с пръчиците, успя да улови и преглътне нещо, което беше като 2-сантиметрова купча от студено млед с лютеница. Чудесно! Но не искам от онова фуго. Рибеното месо с невротоксини. Чувала ли си за него? Ти вече си взе допълнително, отвърна тя. Помниш ли голямата чиния с сурова риба, подредена като цвят на хризантема? Шегуваш се, каза Лани. Усещаш устните и езика си малко сковани. От него е. Лани прекара език по устните си. Тя шегуваше ли се? Ямазаки, който седеше отляво на него, се приближи. Може и да има решение на проблема ти с данните на Рес. Позната ли ти е глобалната дейност на феновете на Лорес? На какво? Имат много фенове. Те документират всяка поява на Рес, Ло и други участващи музиканти. Документацията съдържа много странични детайли. Лани знаеше от дневните образователни видеоматериали, че Лорес на теория беше дует, но винаги е имало поне още двама членове, обикновено повече. Айрес беше твърд от самото начало по отношение на антипатията си към барабаните машини. Настоящият барабанист, слепеца Уили Джуд, седнал срещу Ямазаки, без тях от години. Няколко пъти по време на вечерята той бе насочвал огромните си черни очила по посока на Идоро. Сега явно усети погледа на Лани. Черните видео очила се завъртяха към него. Човече, каза Джуд, Розър седи там и гледа влюбено голям алуминиев термос. Не можеш да я видиш. Холограмите са трудна работа, човече, каза барабанистът и докосна очилата си с пръст. Пратих децата си в окръг Нисан, после ги посетих, отначало ги виждах малко криви. После се оправиха. Но тази дама е на някаква странна честота или каквото е там. Виждам само прожектора и това нещо като... Като ектопласт, нали? Като блясък. Мъжът, седящ между Джуд и Кувайама, чието име беше Озаки, се поклони извинително на Джуд. Много съжаляваме за това. Искрено съжаляваме. Необходима е лека пренастройка, но не може да се направи сега. Ей, каза Джуд, няма проблем. Виждал съм я вече. Хващам всички музикални канали с тези. Онзи, дето тя е монголска принцеса или нещо такова, високо в планините. Лани изтърва едната си пръчица. Най-новият сингъл, обясни Озаки. Да, потвърди Джуд, много е добър. Носи някаква златна маска. Яко. Той пъхна парченце маки в устата си и го сдъвка. 26. Хакнам, чия и Масахико седяха един срещу друг на белия килим. Единственият стол в стаята беше нещо чупливо на вид, с крака от навита тел и седалка в формата на сърце, тапицирана с розов изкуствен фурнир, имитиращ метал. Никой от двамата не искаше да седи на леглото. Чия бе сложила сендбендерите на коленете си и слагаше на пръстниците си. Компютърът на Масахико бе на килима пред него. Той бе върнал контролното табло на мястото му и бе отлепил компактен чифт на пръстници от задната страна на куба, заедно с две малки овални купички, свързани с фин оптичен кабел. Друг кабел излизаше от компютъра му към малко отворено гнездо на гърба на сендбендерите. Добре, каза Чия, докато нагласяше последния от напръстниците, да вървим. Трябва да се свържа с някого. Да, отвърна той. Взе черните чашки, по една във всяка ръка, и ги постави на очите си. Когато свърши, те просто стояха там. Ситуацията беше неловка. Чия се пресегна и смъкна очилата над очите си. Какво да? Нещо в сърцевината на нещата се задвижи едновременно в най-невъзможни посоки. Това не беше като логване. Софтуерен конфликт. Слаба следа от светлина през плющящи парцали.
и после това пред нея, сграда или биомаса, или извисяваща се скала от неизброими непланирани пластове, нищо в него не беше равно или правилно. Сраснала плетеница от плитки, разхвърлени балкони, хиляди малки прозорци, отразяващи правоъгълници от непрогледна сребърна мъгла. Простирайки се, докъдето стигаше погледът, и на високия, неравен връх на тази нащърбена фасада, се виждаше черна козина от навити тръби, антени, увиснали под кабели, растящи като лози. И над тази драсканица, небе, където плуваха цветове, като бензин, излядва вода. «Хакнам», каза той до нея. «Какво е това?» «Градът на мрака. Между стените на света». Тя си спомни платното в стаята му зад кухнята, неговата сложна карта на нещо хаотично избито, малки неправилни сегменти от червено, черно и жълто. После се придвижиха напред, към тесен отвор. Това е мът, нали? Нещо като по-голяма, крайна версия на сайта, който Токийският орден направи за срещата, или тропическата гора, която Келси и Зона бяха сглобили. Но хората играеха игри в мъдовете. Създаваха си герои и се преструваха. Правеха го малките деца и самотните хора. Не, каза той, не е игра. Вече бяха вътре, ускоряваха се плавно. Гърчещата се наситеност на нещото оказваше продължително визуално въздействие, оптическо барабанене. Улица Тайчанг. Стените бяха издраскани и покрити с въртящи се съобщения, спектрални портали отминаваха като карти в разхвърлено тесте. И не бяха сами там, имаше и други, профучаваха призрачни фигури и навсякъде, усещане, че ги следят очи. Остатъци от мръсотия, парчета гнилоч, коридорът, по който вървяха беше обсипан с луди драски от някакви слабо примигващи линии. Алмсхаус Бекстрит. Остър завой. Още един. После се изкачваха по лабиринт от извиващи се стълби, продължаваха да се ускоряват. Чия пое дълбоко дъх и затвори очи. В ретините избухнаха фойерверки, но напрежението изчезна. Когато отвори очи, бяха в много по-чиста, но не по-голяма версия на стаята му зад кухнята на ресторанта. Нямаше празни опаковки от закуски, нито купчини дрехи. Той беше до нея на спалния рафт и се взираше в променящите се мотиви по контролното табло на компютъра си. До него, на работния плот, бяха сендбендерите й. Структурата на образа беше елементарна, всичко беше много гладко и лъскаво. Тя погледна към него, любопитна да види как изглежда. Обикновено сканиране, може би от преди година, косата му беше по-къса. Носеше същата черна куртка. На стената зад компютрите имаше анимирана версия на басменото платно, червените, черните и жълтите части пулсираха слабо. Ярко-зелена линия проследяваше маршрут навътре в периметъра. Там, където свършваше, ярко-зелени концентрични кръгове излизаха от точно определен жълт квадрат. Тя отново погледна към него, но той все още наблюдаваше контролното табло. Нещо извъня. Тя се обърна към вратата, която бе оформена в определено зле изглеждащ ефект на дърво, и видя малък бял правоъгълник да се плъзга под вратата. И да продължава да се плъзга право към нея, през пода, за да изчезне под спалния рафт. Погледна надолу тъкмо на време, за да го види как се издига със същата скорост по ръба на раирания дюшек и отгоре, докато спре в оптимална позиция, за да може да бъде прочетен. Беше със същия шрифт, който бе използван в уиски клонинг, или поне много приличаше на него. Пишеше «Ку Клукс Клан Колектор» и после някакви букви и числа, които не приличаха на познатите й адреси. Още едно извъняване. Тя погледна на време към вратата, за да види как сиво петно се промъква по край нея. Плоско, вихрено, бързо. Нещо като сянка на рак или паяк, двоизмерно и многокрако, сега беше върху белия правоъгълник. Погълна го и се изстреля към вратата. Приключих с задълженията си към забраненият град, каза Масахи, кой се обърна настрани от контролното табло. Какви бяха тези неща? Попита го Чия. Какви неща? Като бизнес карта. Пропълзя под вратата. После дойде друго нещо, като сива изрезка на рак, и го изяде. Реклама, предположи той, и субпрограма, предлагаща критика. Не предложи критика. Изяде го. Вероятно човекът, написал субпрограмата, не харесва рекламите. Има много такива. Или пък не харесва рекламодателя. Политически, естетически, лични причини, всичко е възможно. Чия огледа репродукцията на неговата малка стая. Защо не си направиш по-голям сайт?
Внезапно се обезпокои, защото се досети, че той е японец, а те може би просто са привикнали с това. И все пак това беше горе-долу най-малкото виртуално пространство, в което си спомняше да е пребивавала, а по-големите не бяха по-скъпи, освен ако не си някой като зона и искаш за себе си цяла страна. Забраненият град е мащабно понятие. Много важно. Мащабът е пространство, нали? Първоначално е бил населен от 33 000 души. 2,7 хектара. 14 етажа. На чия всичко това и се струваше безсмислено. Трябва да се логна. Може ли? Разбира се, каза той и посочи към Сендбендаритей. Тя очакваше онова едновременно в две посоки нещо, но то не се случи. Битмаприбите плуваха из стъклената масичка. Погледна през прозореца към пастелените дървета и се зачуди къде е Мумфалумфагуса. Отдавна не го беше виждала. Баща й го направил за нея, когато е била бебе, голям розов динозавър с идиотски мигли. Провери масата за поща, но нямаше нищо ново. Можеше да телефонира от тук. Да се обади на майка си. Да, бе. Здрасти. Аз съм в Токио. В любовен хотел. Някакви хора ме преследват, защото някой си сложи нещо в чантата ми. Така че, какво мислиш, че трябва да направя? Вместо това се опита да се свърже с адреса на Келси, но единственото, което хвана, беше онова дразнещо мраморно антре и гласът, не на Келси, който съобщаваше, че Келси Иван Тройер не е там в момента. Чия излезе, без да остави съобщение. Следващият адрес, който опита, беше на зона, но нейният провайдър не работеше. Това се случваше често в Мексико, и особено в Мексико Сити, където живееше зона. Реши да пробва с тайния сайт на зона, защото той беше на сървър в Аризона и никога не го изключваха. Знаеше, че зона не обича хората просто да наминават оттам, защото не иска компанията, която бе създала оригиналния сайт и след това бе забравила за него, да открие, че зона бе влязла и направила своя собствена страна там. Тя попита Сендбендарите откъде се логва в момента. Отговорът бе Хелзинки, Финландия. Значи поне хотелската услуга за препращане работеше. При зона беше точно преди залез, както винаги. Чия сканира дъното на пресъхнал басейн, оглеждайки се за гущерите на зона, но не ги видя. Обикновено бяха точно там и те чакаха, но не и този път. Зона? Чия погледна нагоре, чудейки се дали ще види онези призрачни неща кондори, които зона държеше. Небето беше красиво, но пусто. Първоначално това бе най-важната част от мястото и не бяха правени разходи за него. Сериозно небе, дълбоко и чисто, и луда мексиканска сянка като блед тюркуаз. Бяха водили хора тук, за да им продават самолети, корпоративни ракети, когато ракетите бяха все още в фаза дизайн. Имаше бяла бетонна лента за кацане, но зона я бе прегънала в каньон и я бе дооформила. Всички цветове наоколо бяха дело на зона, лагерните огньове, пресъхналите водоеми и порутените стени. Тя бе импортнала файлове с релеф, може би дори истински неща, познати от някъде в Мексико. Зона? Нещо издрънча на близкия хребет като камъчета върху ламарина. Няма проблем. Един от гущерите. Тя просто не е тук в момента. Счупи се клонче. По-наблизо. Не се ебавай наоколо, зона. Но излезе. Битмаприбите плуваха напред-назад. Беше си доста страховито. Не бе сигурна защо точно, но си беше. Все още беше някак си. Тя погледна вратата към спалнята си и се почуди какво ще види, ако се насочи натам. Леглото, плаката на небесна линия Лорес, образа на Ло, поздравяващ я по своя безумен приятелски начин. Ами ако откриеше нещо друго? Нещо, което я очаква. Сякаш все още можеше да чуе дрънченето по склона. Ами ако отидеше до неоформената врата, зад която би трябвало да е стаята на майка й? Ами ако я отвореше и стаята на майка й се окажеше там все пак и не я очакваше тя, а нещо друго? Тя изпадаше в ужас, това е. Погледна към колекцията си от албуми на Лорес до литографираната кутия за обяд и виртуалната си Венеция до тях. Дори музикалният ти учител би бил добра компания сега. Тя я отвори и видя как пяцата се декомпресира като някоя безкрайно сложна хартиена книга, превъртена на бързи обороти, фасади и колонади на изскочиха около нея, осветени от часа преди зимна зора. Отмествайки поглед от водата, където носовете на черните гондоли се клатушкаха като знаци от някоя изгубена нотописна система, тя вдигна пръст и се стрелна напред в лабиринта с мисълта, че мястото по свой собствен начин е толкова странно,
колкото и забраненият град на Масахико, и какво ли трябваше да означава в крайна сметка всичко това. Тък му беше преминала третия мост, когато забеляза, че него го няма. Хей! Тя спря. Рекламен прозорец изобразяваше карнавални маски, наистина древни. Черна кожа с нос като пенис и празни дупки за очите. Огледало, покрито с пожълтял креп. Провери сендбендерите, за да се увери, че не го е изключила. Не беше. Чия затвори очи и преброи до три. Насили се да усети застлания скилин пот, на който седеше в хотел Ди. Отвори очи. В края на тясната венецианска улица, надолу след наклонените павета, където се излизаше на малък площад, до централния фонтан стоеше непозната фигура. Тя свали очилата, без дори да затвори Венеция. Масахико седеше срещу нея с кръстосани крака, черните чашки, засмукали очите му. Устните му се движеха безмълвно, а върху коленете му ръцете в черните напръстници проследяваха мънички сензорни модели във въздуха. Мериалис седеше на пухкавото розово легло с незапалена цигара в уста. Държеше малък ръбест сив пиштов в ръката си и чия видя как червеното на лакираните й ногти контрастира с перлената пластмаса на дръжката. Да започнем наново. Мериалис размърда устни около цигарата. Дръпна с пусъка, малък златист пламък изскочи от дулото и тя я запали с него. Токио. Казвам ти. Всеки път се случва. 27. Онова физическо нещо. Лани стоеше над черен гумен писуар в мъжката туалетна, когато забеляза руснака да се реши пред огледалото. Поне приличаше на черна гума, с нещо като увиснали ръбове. Очевидно бяха оправили водопровода, но той се чудеше как биха реагирали, ако поискаш да дадеш своя принос към пещерата. По пътя насам видя, че единият от баровете беше покрит с плоча от нещо мътно зелено и прозрачно, осветено отдолу, и се надяваше, че не е направено от това, което видяха по стълбите. Вечерята бе приключила и той вероятно бе прекалил с сакето. Той, Арли и Ямазаки бяха наблюдавали срещата на Рес с тази нова версия на Идоро, която Уили Джуд виждаше като голям сребърен термос. А Блекуел трябваше да свикне с това, защото, както предполагаше Лани, бодигардът не е имал никаква представа, че тя ще се окаже тук, не и докато не бе влязъл и Рес не му бе съобщил. Арли бе разговаряла с Ло през по-голямата част от времето, предимно за недвижими имоти. Най-различна собственост, която той притежаваше по целия свят. Лани бе изслушал още от идеите на Ямазаки за преглед на работите на тинейджерските фен-клубове и всъщност можеше да има смисъл в това, но трябваше да опитат, за да разберат. Блекуел не бе обелил дори две думи на никого, пибира вместо саке и изгълта храната си, сякаш се опитваше да запуши нещо, някакъв пропуск в сигурността, който можеше да бъде поправен, ако го тъпчеш методично с достатъчно количество сашими. Австралиецът беше бог с пръчиците. Вероятно можеше да забие една в окото ти от 50 крачки разстояние. Но основната програма беше Реси и Доро и в по-малка степен Кувайама, който проведе продължителни разговори с двамата. Другия, Озаки, изглежда го бяха довели за в случай, че се наложеше някой да смени батериите в сребърния термос. А Уили Джуд си беше симпатяга, макар и по възможно най-изпразнения от съдържание начин. Предполагаше се, че техниците са лесно достъпен източник на каквото и да минаваше за клюки в дадена компания, и Лани бе направил няколко стъпки в тази посока, но Озаки не бе казал повече, отколкото трябва. И тъй като Лани не можеше да вмъкне Рейто и в полезрението си, без да започне да превключва на нодална вълна, той трябваше да задоволи таз вечершното си проучване с наличните визуални остатъци. Арли ставаше за тая работа. Имаше нещо в линията на челюстта й, което той определено харесваше и към което непрекъснато се връщаше. Лани вдигна ципа си, отиде да си измие ръцете, мивката беше направена от същата провиснала черна материя и забеляза, че руснакът още се решеше. Лани нямаше как да знае дали мъжът наистина е руснак или не, но го взе за такъв заради характерните черни парашутистки ботуши с контрастиращ бял шеф. Панталоните с черна копринена лента отстрани на крачула и бялото вечерно кожено яке. Или беше руснак, или нещо подобно, но определено бе свързан с комбината, онази мутирала комунистическа мафия. Руснакът се решеше много концентрирано, което напомни на Лани за чистеща се с предните си крака муха. Той беше много едър и имаше голяма глава, макар и предимно на височина, доста издължена от веждите нагоре, леко заострена към темето.
За цялото внимание, отделено на ресането, мъжът всъщност нямаше кой знае колко коса, не и отгоре, и Лани реши, че всички тия типове използват имплантанти. Ридел му беше казал, че хора на комбината има изцяло Токио. Ридел беше гледал документален филм за това, как били толкова невероятно и изключително брутални, че никой не искал да си има работа с тях. После взе да му разправя за двама руснаци, някакви ченгета от Сан-Франциско, с които имал някакво вземане-даване, но Лани трябваше да отиде на среща с Райс Даниелс и някакъв гримьор и така и не чу края. Лани провери, дали няма остатъци от вечерята между зъбите си. Когато излезе, руснакът още се решеше. Видя Ямазаки, който мигаше и имаше вид на изгубил се. Там, отзад е, каза Лани. Кое? Кенефът. Кенеф. Туалетната. Но аз ви търсих. Намерихте ме. Забелязах, докато вечеряхме, че избягвахте да гледате директно Фидоро. Точно така. Предполагам, че плътността на информация е достатъчна, за да позволи нодално разтълкуване. Именно. Ямазаки кимна. Аха. Но няма да е така с някой от клиповете или изява на живо. Защо не? Лани се насочи обратно към тяхната маса. Честотата, отвърна Ямазаки. Версията тази вечер е високочастотен прототип. Ще получим ли хонорар за бета-тестване? Бихте ли описали естеството на нодалното възприятие, моля? Като спомени, започна Лани, или кадри от филм. Но нещо, което барабанистът каза, ме кара да мисля, че просто съм наблюдавал последния и клип. Някой блъсна Лани изотзад и той падна върху близката маса, счупвайки една чаша. Усети как чашата се раздробява под него и се намери да гледа право надолу за секунда в изпънатата латексова пола на жена, която изкрещя неистово точно преди масата да поддаде. Нещо, вероятно коляното й, го цапардоса здраво по главата. Той успя да се изправи на колене, държейки се за главата и си спомни за научен експеримент, който бяха правили в Гейнсвил. Повърхностно напрежение. Поръсваш пипер в чаша вода. Поднасяш върха на игла към тънкия слой пипер. Гледаш как отскача от иглата като нещо живо. И той видя това да се случва тук, докато главата му кънтеше, но вместо пипера беше тълпата в западният свят, а иглата, както разбра той, явно беше насочена към масата на рез. Гърбът на бяло вечерно кожено яке. Но после видя танка шарман да се приближава на раменете на ужасената тълпа, да се ускорява към него, огромен и безтегловен и тогава светлините изгаснаха. Тълпата така или иначе крещеше, но мракът изкривяваше общия шум в нещо, което накара Лани да запуши ушите си. Или поне да се опита, защото някой се спъна в него и той се претърколи назад, свивайки се инстинктивно в зародишно кълбо и стягайки ръце зад врата си. Ей, каза глас много близо до ухото му, ставай. Ще те стъпчат. Беше Уили Джуд. Виждам. Ръка обгърна китката му. Имам инфрачервено. Лани остави барабанистът да го изправи на крака. Какво има? Какво става? Не нам, но хайде. Ще става по-лошо. Сякаш подаден знак, ужасен писък от сурова животинска болка прониза безумната врява на тълпата. Блекуел е хванал един, каза Уили Джуд и Лани усети как ръката на барабаниста сграбчи колана му. Той се препъваше, докато го издърпваха напред. Някой се натресе в него, извика на японски. После вдигна ръцете си нагоре, опитвайки се да предпази лицето си, и вървеше натам, накъдето го водеше барабанистът. Изведнъж се озоваха в вдлъбнатина или коридор от относителна тишина. Къде сме? Попита Лани. Насам. Нещо удари Лани през краката. Маса, каза Уили Джуд. Извинявай. Под обувките на Лани скърцаше стъкло. Дъга от зеленикава светлина, счупени намотки висяха в мрака. Още няколко стъпки и той видя пещерата. Уили Джуд пусна колана му. Тук можеш да виждаш, нали? Тая биолуминесцентна история? Да, отвърна Лани. Благодаря. Очилата ми не я регистрират. Улавям инфрачервено от топлите тела, но не мога да фиксирам стъпалата. Води ме надолу. Той хвана ръката на Лани. Тръгнаха заедно надолу по стълбите. Облечено в черно трио японци профуча край тях, остави висока лачена обувка на напластеното стълбище и изчезна зад площадката. Лани изрита обувката от пътя на Уили Джуд и продължи нататък. Когато свиха зад ъгъла на площадката, видяха Арли там с зелена бутилка от шампанско, вдигната над рамото й.
На крайчеца на устата имаше кърваво петно, потъмно от червилото й. Щом видя Лани, свали бутилката. Къде беше? Попита тя. В туалетната. Изпусна шоуто. Какво стана? По дяволите, изруга тя, пълтото ми е горе. Продължавайте, продължавайте, подкани ги Уилиджот. Още стълби, още площадки, къдравите стени на пещерата отстъпиха на бетон. Надолу край тях продължаваха да бързат хора, по един или в група, трескаво преминавайки стъпалата. Лани разтърка ребрата си, там където бе паднал върху чашата. Боляха го, но някак си бе успял да не се пореже. Изглеждаха като от комбината, каза Арли. Големи, грозни, лошо облечени типове. Не мога да кажа дали целта им беше Рес или Идоро. Сякаш си мислеха, че просто могат да влязат и да го направят. Какво да направят? Не знам, отвърна тя. Коваяма бе разположил поне дозина от охранителите си на най-близките маси. А Блекуел сигурно се моли за такава случка всяка вечер, преди да си легне. Той бръкна в джоба си, после светлините угаснаха. Той ги изгаси, каза Уилиджот. Някакво дистанционно. Той вижда в тъмното по-добре, отколкото аз с тия, инфрачервените. Не знам как го прави, но вижда. Ти как излезе? Лани попита Арли. С фенерче. В чантичката ми. Лани Сан. Обърна се назад и видя Ямазаки, единият ръкав на зеленото му карирано пълто бе разпран на рамото, една от лещите на очилата му липсваше. Арли бе извадила телефон от чантичката си и псуваше тихо, докато се опитваше да го накара да проработи. Ямазаки ги настигна на следващата площадка. Четиримата продължиха заедно надолу. Лани все още държеше слепия барабанист за ръка. Когато излязоха на улицата, екипа от сърдити портиери на западният свят не се виждаше. Самотен полицай с найлонова покривка на фуражката си ломотеше като обезумял на микрофон, закачен отпред на дъждобрана му. В същото време ходеше напред-назад и жестикулираше драматично с бяла палка в неопределени посоки. Няколко вида далечни сирени се концентрираха върху западният свят и Лани реши, че чува хеликоптер. Уилиджот пусна ръката на Лани и нагласи видеоочилата си към уличната светлина. Къде ми е колата? Арли свали телефона си, който очевидно сега работеше. По-добре да дойдеш с нас, Уили. Някакъв тактически екип е вече на път. Няма друго нещо като това, каза Рес и Лани се обърна, за да види певеца, който излизаше от западният свят и бършеше нещо бяло от тъмното си яке. Физическото. Прекалено много време във виртуалното и го забравяме, нали? Вие сте Лейнър? Протегна ръката си. Лани, поправи го Лани, докато тъмнозеленият бус на Арли спря до тях. 28. Въпрос на доверие. Мери Алис отвори извито чекмедже, вградено в лицевата дъска на розовото легло. Носеше черен костюм с пола и големи червени пайетени рози в стила Ашли Модайн Картер на реверите. Тя извади малък съд от синьо стъкло и го балансира върху коляното си. Мразя тези места, каза тя. Има много начини да направиш секса грозен, но е доста трудно да го направиш да изглежда толкова абсурдно. Тя тръсна сивия край на цигарата си в синята чиниика. На колко години си, все пак? 14, отговори чия. Горе-долу аз това им казах. Че си на 14-15 в действителност и няма начин да си ме използвала. Аз използвах теб, нали? Беше моя идея. Въвлякох те. Но те не ми вярват. Казват, че си някакъв агент, че просто съм глупава, че оня тип на Рест е изпратил на си и так, за да вземеш стоката. Казват, че си вътре в нещата и съм луда да вярвам, че едно дете не би могло да направи подобно нещо. Тя дръпна от цигарата и погледна накриво. Къде е? Хвърли поглед към отворената върху белия килим чанта на чия. Там ли? Не исках да го вземам. Не знаех, че е там. Знам, каза Мери Алис. Така им казах. Мислех да си го взема обратно в клуба. Нищо не разбирам, отвърна чия. Това просто ме плаши. Понякога принасям разни неща за Еди. Дребни услуги за клуба. Незаконно е, но не всичко е толкова незаконно, нали разбираш? В рамките на допустимото. Но този път той се занимаваше с нещо странично, нещо с руснаците, което не ми хареса. Онова е, което ме плаши, онова нещо. Сякаш е живо. Кое нещо? Онова. Казват им асемблери. Чия погледна към чантата си. Онова нещо в чантата ми е нанотехнологичен асемблер. По-скоро онова, с което се започва.
Нещо като яйце или малка фабрика. Пъхаш едно от тия неща в друга машина, която ги програмира, и те започват да се възпроизвеждат от каквото им е под ръка. И когато станат достатъчно, започват да строят онова, което си им наредил. Има някакъв закон, забраняващ продажбата на това нещо на комбината, а те много го искат. Но Еди намери начин да го набави. Срещнах тия двама гадни немци в Сиитакхият. Бяха долетели там кой знае откъде, установих, че може да е от Африка. Тя смачка запаления край на цигарата в малкия син съд, миризмата, която се разнесе, бе още по-лоша. Не искаха да ми го дадат, защото очакваха Еди. Последваха сумът и приказки по телефона. Накрая ми го дадоха. Трябваше да го сложа в куфъра, при другите неща, но бях много нервна. Щеше ми се да взема някакво лекарство. Тя се огледа из стаята. Остави синия съд с смачкания фас на квадратно черно шкафче отстрани и направи нещо, което накара предната му част да се отвори. Оказа се хладилник, пълен с малки шишенца. Мери Алис се наведе и надникна вътре. Пистолетът запалка падна от розовото легло. Текила не, каза тя. Ще ми кажеш ли кой би нарекал водка за връщането на сьомгата? Взе малка квадратна бутилчица с риба на етикета. Освен японците. Тя погледна надолу към запалката. Също както руснаците правят запалки, които изглеждат като пистолети. Чия забеляза, че Мери Алис бе махнала изкуствените кичури. Когато вземаха ДНК проби на Сиитак, каза тя, ти подаде края на изкуствен кичур. Мери Алис чупи печата на шишенцето, отвори го, пресуши го на един дъх и потръпна. Всички тези кичури са от моя коса. Пораснаха, докато бях на нещо като здравословна диета, разбираш ли? Хващат хората, които са се възстановявали, когато вземат тези проби. Някои възстановявания остават в косата ти доста дълго. Мери Алис остави празното шишенце долу до синия съд. Какво прави той? Посочи към Масахико. Логнате, отвърна чия, неспособна да измисли бърз начин да обясни забраненият град. Това го виждам. Дошли сте тук, защото тези места препращат сигнала, нали? Но ти така или иначе ни намери. Имам връзки в таксиметровата компания. Установих, че си заслужава да се опита. Но и руснаците ще се сетят за това, ако не са го направили вече. Но как влезе? Навсякъде беше заключено. Знам как да се оправям по тези места, миличка. Знам, и то доста добре. Масахико свали черните чашки, които покриваха очите му, видя Мери Алис, погледна към чашките и после към чия. Мери Алис, каза чия. Звезда, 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 Гоми Бой се представи като анимация на самия себе си, в естествена големина, с огромни очи и още пощръкнала коса. Кой е изпил водката? Попита той. Мери Алис, отговори чия. Коя е Мери Алис? Тя е в стаята в хотела, обясни чия. Това бяха 20-те минути в мрежата, каза Гоми Бой. Как може да има някой в стаята ви в хотел Ди? Сложно е за обяснение, отвърна чия. Бяха отново в стаята на Масахико в забраненият град. Просто влязоха там, нямаше го онова лутене из лабиринти като първия път. Минаха край иконка, напомнящай, че остави своята Венеция отворена, но твърде късно. Може би след като веднъж влезеш тук, после се връщаш бързо. Масахико каза, че е наложително, спешно, имало проблем. Мери Алис каза, че няма нищо против, но на чия съвсем не й хареса, че тя ще е там, докато се логват. Картата ти важи за още 26 минути време в стаята, съобщи Гоми Бой. Освен ако приятелката ти не пусне отново кранчето. Имаш ли сметка в Сиатъл? Не, каза чия, само майка ми. Вече я прегледахме, каза Масахико. Сметката на майка ти не може да покрие найма на стаята и мрежовите такси. Баща ти. Баща ми. Има разплащателен влог заедно с работодателя си в Сингапур, търговска банка. Откъде знаете това? Гоми Бой свира мене. Забраненият град. Откриваме разни неща. Тук има хора, които знаят Туюнуи. Не можете да точите от сметката на баща ми, каза чия. Тя е за работата му. Остават 25 минути, съобщи Масахико. Чия свали очилата си. Мери Алис бе взела друга бутилчица от малкия хладилник. Не я отваряй. Мери Алис изсумтя виновно и изпусна шишенцето. Само малко оризови крекери, каза тя. Нищо, каза чия. Прекалено скъпо е. Свършват ни парите.
О, възкликна Мериалис, примигвайки. Ясно. Само че аз нямам никакви. Еди е нулирал картите ми със сигурност и веднага, щом използвам някоя, ще разбере точно къде съм. Масахико се обърна към Чия без да маха чашките. Имаме разплащателната сметка на баща ти на линия. Мериалис се усмихна. Това искаме да чуем, нали? Чия издърпа на пръстниците. Трябва да им го занесеш, каза тя на Мериалис, на но нещото. Сега ще ти го дам, ти ще им го занесеш, ще им го дадеш, ще им кажеш, че е станала грешка. Тя изтича на четири крака до отворената си чанта. Разрови се за нещото, намери го и го подаде на Мериалис с това, което беше останало от синьо-жълтата торбичка от безмитния на Сиитак. Тъмносивата пластмаса и редиците от дубчици го правеха да изглежда като някакъв деформиран дизайн на мелничка за пипер. Вземи го. Обясни им. Кажи им, че просто е станала грешка. Мериалис се сви. Прибери го обратно, става ли? Тя преглътна. Виж, проблемът не е дали е станала грешка или не. Проблемът е, че сега ще ни убият, така или иначе, защото знаем за него. А Еди ще ги остави. Защото така се налага. И защото в общи линии просто му е писнало от мен, неблагодарен, малък, лайнян кучи син. Мериалис поклати тъжно глава. Това е краят на връзката ни, ако ме питаш. Имаме достъп до сметката, каза Масахико. Присъедини се към нас сега, моля те. Имаме още един посетител. 29. Нейната лоша страна. Бусът на Арли миришеше на дълговерижни мономери и нова електроника. Задната седалка бе махната, за да се направи място за черните конзоли, свързани една с друга и заклинени с скърцащ опаковачен найлон. Рес се возеше отпред до шофьора, опашатия японски калифорниец от Акихабара. Лани се бе настанил върху една от конзолите, между Арли и Ямазаки, заедно с Уили Джути рижия техник зад тях. Ребрата го боляха, там където се бе ударил в масата и изглежда болката се влушаваше. Той откри, че горната част на левия му чорап бе лепкава от кръв, но не беше сигурен откъде е дошла и дали изобщо е негова. Арли държеше телефона до ухото си. План 8, каза тя, очевидно на шофьора, който натисна бутона до радарното табло. Лани зърна решетка от частите на Токио да преминават бързо по екрана. Рес идва с нас. Закарайте ме до Империал, каза Рес. Заповед на Блекуел, обясни Арли. Дай да говоря с него, протегна се назад за телефона. Свиха наляво, в по-широка улица, фаровете им осветиха малка навалица, бягаща от западният свят. Всички се опитваха да си дадат вид, сякаш просто са се оказали там, навън, за ободрителна разходка. Кварталът беше безличен, като цяло градски, ако не се вземат предвид гузните забързани хора, доста пуст. Кити, каза Рес, искам да се прибера в хотела. Бялата светлина от огромен прожектор на полицейски хеликоптер се разтла върху тях, графите на черни сенки се стелеха над бетона. Минаха край денонощен фургон за ювка, с призрачен интериор зад пожълтелите завеси. Образи трепкаха на малък екран зад штанда. Арли сръчка коляното на Лани и посочи край рамото на Рес. Тройка бели бронирани коли се стрелнаха през наближаващото кръстовище, сини светлини проблясваха върху четвъртитите им радия, после се изпариха беззвучно. Рес се обърна и върна телефона. Кити е в своето парасъстояние. Иска да отида до вашия хотел и да го изчакам. Арли взе телефона. Знае ли за какво бе цялата работа? Ловци на автографи. Рес понечи да се завърти напред. Какво стана с Идоро? Попита Лани. Рес се втренчи в него. Мисля, че е прекрасна. Ако беше откраднал тази нова платформа, какво точно щеше да имаш? Не знам. Единствената реалност на Рей е царството на непрекъснато серийно пресъздаване, каза Рес. Цялостен процес, далеч повече от общия сбор на различните и същности. Платформите потъват под нея, една след друга, докато тя расте, по-наситена и по-сложна. Издължените зелени очи сякаш се оголемиха замечтано в светлината на отминаващите магазини, после певецът се обърна. Лани гледаше как Арли почиства порязания край на устата си с кърпичка. Лани-сан. Ямазаки, шепнеш ком. Пъхна нещо в ръката му. Свързани с кабел видео очила. Разполагаме с база данни на активността на феновете по света. Ребрата го боляха. Дали кръкът му кървеше? По-късно, става ли? Звезда. Жилището на Арли бе поне два пъти по-голямо от стаята на Лани.
Имаше си миниатюрна дневна, отделена от спалнята и банята с позлатени френски врати. Четирите стола в дневната имаха много високи, тесни облегалки, всяка заострена в интерпретация на елфическата шапка, направена от шлифована стомана. Тези столове бяха изключително, очудващо неудобни и Лани сега се бе прегърбил върху един от тях в агония, държейки натъртените си ребра. Кръвта на чорапа му се оказа негова, от удраното му ляво бедро. Той го бе покрил с микропор от професионалната навита аптечка в банята на Арли. Съмняваше се, че там има нещо за ребрата му, но се чудеше дали някакъв ластичен бинт няма да помогне. Ямазаки седеше на стола от дясната му страна и закрепваше ръкава на карираното си яке с златисти безопасни игли от комплект за шиене шапката на злия елф. Лани всъщност никога не бе виждал някой да използва комплекта за шиене от хотелска стая за каквото и да е. Ямазаки бе свалил счупените си очила и държеше якето близо до лицето си. От това изглеждаше по-стар и някак си по-спокоен. От дясно на Ямазаки, рижият техник, чието име беше Шанън, седеше изправен и четеше лъскаво модно списание. Рез се бе излегнал на леглото, подпрян на всички налични възглавници, а Уили Джуд седеше до краката му и сърфираше из каналите с видеоочилата си. Бъркотията в западният свят очевидно не бе отразена още по новините, макар барабанистът да каза, че е хванал подмятане за това по един от клубните канали. Арли стоеше до прозореца и притискаше овито в хавлия ледено купче към подутата си устна. Каза ли ти кога евентуално може да се появи? Обади се Рес от леглото. Не, отговори Арли, но даде ясно да се разбере, че иска да го чакаш. Рез въздъхна. Остави хората да се погрижат за теб, Рез, каза Уили Джуд. За това им се плаща. Лани допусна, че се очаквате всички да чакат Блек Уел заедно с Рез. Сега реши да пробва да се върне в стаята си. Единственото, което можеха да направят, бе да го спрат. Блек Уел отвори вратата от към коридора и прибра в джоба си нещо черно, което определено не беше стандартен хотелски ключ. Имаше блед хикс от микропор върху дясната му буза, по-дългото рамо стигаше до върха на брадичката му. Добър вечер, Кити, каза Рез. Наистина не бива да се нервиш така, отвърна бодигардът. Тия руснаци са сериозен екип. Имат опит, момчетата. Нямаше да се справим, ако те бяха хванали, Розър. Изобщо. Нямаше да ти хареса. Кова яма и платформата. Трябва да ти кажа нещо, Рез. Блек Уел застана до долния край на леглото. Виждал съм те да излизаш с жени, които не бих завел на бой с лайна в тъмна нощ, но те поне бяха хора. Чуваш ли какво ти говоря? Да, Кити, отвърна певецът. Знам мнението ти за нея, но ще свикнеш. Това е пътят, по който вървят нещата, Кити. Новият път. Новият свят. Тия неща не ги разбирам. Моят старец беше бояджия и докер, беше болен. Сърцето му се скъса, когато от мен излезе такава кримка. Умря, преди да ме измъкнеш от мъ отдаление. Щеше да се зарадва да види как поемам отговорност, Рез. За теб. За твоята сигурност. Но сега не съм убеден. Можеше и да не се впечатли много. Може би щеше да ми каже, че се грижа за надут, самовлюбен глупак. Рез стана от леглото, изненадвайки Лани с бързината си, грациозно изпълнение, изправи се пред Блек Уел и постави ръце на огромните му рамене. Но ти не мислиш така, нали, Кити? Не мислеше така в Пентрич. Не и когато дойде за мен. И когато аз се върнах за теб. Очите на Блек Уел блеснаха. Той понечи да каже нещо, но Ямазаки изведнъж се изправи, примигвайки, и облече зеленото си карирано спортно яке. Той протегна врата си и се втренчи отблизо в иглите, които бе използвал, за да го закърпи, после изглежда осъзна, че всички в стаята го гледат. Изкашля се нервно и отново седна. Последва тишина. Не бях прав, Розър, наруши я Блек Уел. Рез потупа Блек Уел по рамото и го пусна. Напрегнат си. Знам, усмихна се Рез. Кова яма? Платформата? Той имаше свой екип там. А нападателите ни? Това е малко странно, отвърна Блек Уел. Комбината, Рез. Казват, че сме откраднали нещо тяхно. Или поне това бе всичко, което знаеше оня, когато разпитах. Рез явно беше объркан, но, изглежда, успя да изрази това, което се въртеше в главата му. Заведи ме обратно в хотела, каза той. Блек Уел се консултира с огромния си стоманен часовник. Още не сме свършили с огледа там. След 20 минути ще им се обадя. Лани се възползва от тази възможност,
Стана и се насочи край Блекуел към вратата. «Ще си взема един топъл душ», каза той. «Счупих си ребрата там горе, никой не каза нищо. Обадете ми се, ако имате нужда от мен». После отвори вратата, излезе, затвори я след себе си и закоцука натам, където се надяваше, че е асансьорът. Там беше. Влезе вътре, наведе се към огледалната стена и натисна копчето за неговия етаж. Чу се утешителна японска реч. Вратата се затвори, очите му също. Отвори ги, когато се отвори вратата. Излезе, сви в грешната посока, после се обърна в правилната. Разрови се за портфейла си, където бе сложил ключа си. Още беше там. Баня, топъл душ, превръщаха се все повече в теория, докато наближаваше стаята си. Сън. Това беше. Да се съблече, да легне и да не усеща нищо. Той замахна с ключа през процепа. Нищо. Отново. Цък. Кати Торънс, седяща на ръба на леглото му. Усмихна му се. Посочи към движещите се на екрана фигури. Едната от тях беше Лани, гол, с по-голяма ерекция, отколкото се сещаше да е имал някога. Момичето бе смътно познато, но която и да беше, той не помнеше да е правил това с нея. «Не дай просто да стърчиш там», каза Кати. «Трябва да видиш това». «Това не съм аз», отвърна Лани. «Знам», каза тя развеселено. «Той е доста по-надърен. И ще ми хареса да гледам как се опитваш да го докажеш». 30. Етрускът, чия отново си сложи напръстниците и очилата, остави Масахико да я заведе до стаята си. Същият моментален преход, мигащата иконка на виртуалната Венеция. Гомибой беше там и още някой, макар отначало тя да не го видя. Само този стъклен барабан на работния плот, който го нямаше преди, изобразен на по-висока резолюция от останалите неща в стаята, мръсен, с нащърбени ръбове, втвърден на дъното. Тази жена, започна Гомибой, но някой се изкашля. Странно сухо хъркане. «Ти си интересна млада жена», каза глас, какъвто чия не бе чувала, особено, изтънено скрибуцане, което можеше да е съставено от библиотека от слаби, сухи, произволни звуци. Така че дългата гласна в дума можеше да е жица, духана от вятъра, а пък съгласната, стърженето на изсъхнало листо върху прозорец. «Млада жена», каза гласът отново и последва нещо неописуемо, което тя реши, че би трябвало да е смях. «Това е етрускът», каза Масахико. Етрускът влезе в разплащателната сметка на баща ти за нас. Той е невероятно способен. За миг се появи нещо. Подобно на череп. Над мръсното стъкло. Устата му, изкривена в кисела гримаса. Не беше нищо особено. Тя си каза, че това е само представяне. Както се представяше зона, никога не можеш да я фокусираш напълно. Беше същото, но по-екстремно. И с доста работа по озвучаването. Но на нея не й хареса. «Доведе ме тука, за да се срещна с него?» Тя попита Масахико. «О, не», каза етрускът, «ото като полифоничен хорал, просто исках да те видя, скъпа». Нещо като смях. «Жената, намеси се Гомибой. Ти ли се уговори с нея да се срещнете в хотел Ди?» «Не», отвърна чия. «Проверила е такситата, тъй че не сте толкова умни, за колкото се мислите». «Добре казано». Казаното, звучащо като камъче, падащо в пресъхнал мраморен фонтан. Чия се концентрира върху стъклото. Огромна стоножка лежеше свита на дъното, имаше цвят на мъртва кожа. Тя видя, че има малки розови ръчички. Стъклото изчезна. «Съжалявам», каза Масахико. «Той искаше само да те види». «Коя е жената в хотел Ди?» Анимираните очи на Гомибой бяха светли и пламенни, но тонът му беше суров. «Мери Алис», отговори чия. «Гаджето е с онези руснаци. Нещото, което търсят, е в чантата ми». «Какво нещо?» Мери Алис каза, че е наноасемблер. «Малко вероятно», каза Гомибой. «Кажи го на руснаците. Имаш контрабандна стока. В стаята?» «Имам нещо, което те искат». Гомибой се намръщи и изчезна. «Къде отиде той?» «Това променя ситуацията», каза Масахико. «Ти не ни каза, че имаш контрабандна стока». «Вие не ме питахте. Не ме попитахте защо ме търсят». Масахико свира мене, спокоен както винаги. «Не бяхме сигурни, че ти си това, от което се интересуват. Комбината е много алчна за уменията на някой като етрускът, например. Много хора знаят за хак нам, но малко знаят как да влязат там. Ние реагирахме, за да защитим целостта на града. Но компютърът ти е в хотелската стая.
Те могат просто да дойдат и да го вземат. Вече няма значение, каза той. Вече не съм ангажиран с трансфер на данни. Задълженията ми бяха поети от други. Гоми Бой сега е загрижен за безопасността си навън, разбираш ли? Наказанията за притежаване на контрабандна стока са сурови. Той е особено уязвим, защото се занимава с втора ръка оборудване. Не мисля, че трябва да се тревожите за полицията, точно сега. Май е по-добре да се обадим на полицията. Мери Алис каза, че онези руснаци ще ни убият, ако ни намерят. Да се свържим с полицията не би било добра идея. Етрускът проникна в сметката на баща ти в Сингапур. Това е престъпление. Мисля, че предпочитам да ме арестуват, отколкото да ме убият. Масахико обмисли това. Ела с мен, каза той. Твоят гост те чака. Не стоношката, измрънка тя. Забрави. Не, успокои я той, не е етрускът. Ела. И те излязоха от стаята му, на бързи обороти през лабиринта на Хакнам, нагоре по извити стълбища и през коридори, странният сбит свят мигаше край тях. Какво е това място? Обществен сайт, нали? И за какво толкова се тревожите? Защо всичко е толкова потайно? Забраненият град е част от мрежата, но не е в нея. Тук няма закони, само споразумения. Не може да си в мрежата и да не си в мрежата. Каза Чия, докато профучаха нагоре по последното стълбище. Разпръснато процесиране, обясни той. Междинно. Започнало е с Шернат файл убиец. Зона. Там, на другия край на този неравен покрив, обрасъл с странност. Не пипай нищо. Някои са капани. Аз идвам при теб. Зона, представяща се по онзи жив, фрагментарен начин, тръгна напред. Отдясно на Чия някаква древна кола лежеше катурната в струпване от случайни структури, нещо като коледна елха растеше от здравото и предно стъкло. Отвъд това. Тя реши, че покривите на забранения град са неговото бунище, но захвърлените там неща бяха като предмети от сън, битмап фантазии, изоставени от създателите си, разместените им форми и конструкции смайваха окото, опитът да се сортират и дешифрират предизвикваше световъртеж. Някои се движеха. Тогава погледът и долови някакво движение високо в бензиновото небе. Птиците на зона? Влязох в сайта ти, каза Чия. Нямаше те, нещо. Знам. Видя ли го? Щом зона мина край коледното дърво, неговите овални сребърни орнаменти оформиха черни очни кухини, всяка от двойките се завъртя, за да я проследи. Не. Мисля, че го чух. Не знам какво е. Представянето на зона бе дори по-бързо и неспокойно от обикновено. Дойдох тук за съвет. Казаха ми, че си била в сайта ми и че сега си тук. Познаваш ли това място? Някой тукашен ми помогна да създам сайта си. Невъзможно е да влезеш тук без покана, разбираш ли? Името ми е в списъка. Макар че не мога да отида по-надолу, в самия град, без придружител. Зона, толкова съм загазила. Крием се в някакъв ужасен хотел, а и Мери Алис е там. Кучката, която те използва за муле, нали? Къде е? В стаята в този хотел. Каза, че е скъсала с гаджето си и онова е негово, нано нещото. Нано какво? Каза, че е някакъв нано асемблер. Чертите на зона руса излязоха на фокус, когато дебелите и вежди подскочиха. Нанотехнология. Това е в чантата ти. Попита Масахико. Увито в найлонова торбичка. Един момент, той изчезна. Кой е този? Попита зона. Масахико. Братът на Мицуко. Той живее тук. Къде отиде? Обратно в хотела, откъдето се логнахме. Тия говна, в които си затънала, това е откачено, каза зона. Моля те, зона, помогни ми. Мисля, че никога няма да се прибера вкъщи. Масахико се появи отново, с нещото в ръка, без торбичката от безмитния. Сканирах го, каза той. Мигновено бе идентифицирано като първичен биомолекулярен модул C7 на Родел Ванерп. Това е лабораторен прототип. Не можем да определим точния му законен статус, но производственият модел C9 е клас 1 нанотехнология, забранена от международните закони. Според японските закони доказаното притежание на клас 1 устройство води автоматично до доживотна присъда. Доживотна. Каза Чия. Същото се отнася и за термоядрени устройства, добави той примирено, отровни газове, биологични оръжия. Той подаде сканирания предмет на зона, за да го проучи. Зона го погледна.
Да го начукам на майка ти, каза тя, тонът ти изразяваше печален респект.